с двойна раница към Рила. На Рила, на новата хижа сме. Тук има една банда, едно село, палатки, които сме се окупали. А има трафик от лагера на Белото братство до тук и обратно. След малко и ние ще посетим там лагера и ще направим някое клипче. Утре 18-19 духовен празник, настъпва слънчевата нова година. Има чужденци, германци, англичани, руснаци. Изненадан съм, че при тези рестрикции, които са, има достъп на чужденци. Седемте Рилски езера, красиво и много важно място. Рила е най-старата планина на Земята. Била е висока 12 000 метра, след което леко по леко е започнала да спада. Появили са се Алпите, Хималаите с техните върхове. Но Рила си остава първата, най-стара и най-свещена планина. И затова тук се събират последователите на учението на Дънов. И затова тук всички, които идват на посещаване, се посвещават тук задължително и на Рила. Малко е студеничко, 17-18 градуса, но ние сме добре бандажирани, комплектовани, дишаме чист въздух. Не мога да ви покажа надолу мръсния въздух, най-то виждате мъглите, се дигат нагоре. След малко ще има... да ви кажа, преди малко дойдеха тук едни ракетьори, силоваци, които тръгнаха да събират по 5 лева от палатка. Затова за вечер, нали, с които имахме малък диалог. Здрасти! Татко с малко детенце и го носи като раничка на гърдите. Много готино. Има хора, които си идват тук с малките деца. Видяхме ги, които още от 3-4 годишна възраст правят преходи. Допира с планината и с природата е нещо съкровено. И това трябва да го знаете всички, които искате да си пазите здравето, защото всяка една глътка и всеки един допир с планината, еле пък с Рила, носи такъв бонус, който не може да се усети, но задължително го има. Казвам ви това от личен опит, от лично усещане. Няма случай, в който да съм дошъл до Рила, да съм изкарвал 1-2 дена тук и да не се прибера с някаква нова идея, която в последствие се оказва и печеливша. Тук е пълно с билки. На някой не им е студено, а сигурно може би нямат и дрехи. Нали не са подготвени, но аз понеже съм ял, брал тук една година сняг валеше по това време и съм много сериозно брониран с топли дрехи, дъждобрани и още рани. И дойдаха тук, възникнаха спорове. Каква е желанието на хората да печелят пари и да развалят прекарването на другите? Светъл ден от Рила, Седемте Рилски езера, новата хижа и от този лагер бивак, в който виждате, има такива, които утре ще бъдем на паневритмия. Утре ново клипче, нов ден. Светъл ден.